85 души от персоналът на Домът за медико-социални грижи Вяра Надежда Любов Бургас, както и 46 деца на възраст от 0 до 7 години, бяха поставени под карантина вътре в социалното заведение. Това се случи след като рехабилитатор от дом Майка и дете бе диагностициран с коронавирус. От община Бургас съобщиха, че са осигурени походни легла, дезинфектанти и всичко необходимо за поставените в изолация служители, за да могат да полагат нужните грижи за децата. Останалите 80 души от персонала на социалното заведение са под домашна карантина. Под карантина са и отделенията по хирургия и неврохирургия в една от бургаските болници, където един от хирурзите също бе диагностициран с коронавирус. Сред контактните има и лежащо болни пациенти. Предстои да бъдат взети проби за изследване от всички контактни лица и от двете здравни заведения. На всичките контактни, в зависимост от степента на инфектиране, на заразяване, на контакта, който са имали, се правят съответните изследвания, за да може да се потвърди или да се отхвърли съответно заболяването. Случаите на заразени с коронавирус в Бургас към 13 часа на 23 март остават 6.